Добър ден, дами и господа. Казвам се Тихомир Калунджиев. Ще бъда доста кратък, тъй като времето ме притиска. Моите колеги бяха доста обширни в това какво се случи по време на кризата в техните сектори. Идеята на моето представяне е да покажа и да ви разкажа за това какво се случи в сектора на инвестиционните посредници в тези три години, белязани от кризата. Първо да ви кажа нещо, нали, за нашата компания. BetaCorp е от така наречените бутикови инвестиционни посредници и предлага доста широка гама от инвестиционни услуги. Нашата компания е с доста дълга история, над 15 години, и аз лично имах възможността да започна в компанията преди 3 години, да стана член на менеджерски екип и да се науча на доста интересни неща, свързани с управлението на такъв тип фирма в условията на криза. Когато мислих какво да представя пред вас, се зададох два основни въпроса. Какво се случи през тези 3 години и какво не се случи? Ако върнем малко лентата назад, 2006 и 2007 бяха бомбастичните години за капиталовия пазар. Участниците на нашия капиталов пазар са доста рисково настроени, доста спекулативно настроени. Тогава те купуваха всичко, което ви се предложи на тяхното внимание. Сега вече така тази нагласа я няма и вече преосмислят по съвсем друг начин своите инвестиции, но тогава реално нашия пазар се балонизира. В един хубав момент, когато икономическият тренд започна да се преобръща, тук все още местните инвеститори бяха супер бичо настроени и купуваха каквото им се предложи, както казах. Но чуждестранните инвеститори имаха малко по-добра информираност и почнаха да изтеглят своите активи. Това доведе до спукването на балона на българска фондова борса и първоначално всички се чудеха какво става, защо чужденците се изтеглят от нашия пазар, който изглеждаше супер перспективен и все още е перспективен, лично според мен. Но, общо взето, нашите посредници не бяха подготвени за такава ситуация. Много бързо искам да кажа, че преоцениха ситуацията и преориентираха своите инвестиции. Но това доведе до сериозни загуби от страна на инвестиционните посредници в страната. Това декапитализира тяхната капиталова база и ги направи доста по-взискателни по отношение на инвестициите си. Това е една от тенденциите, която се наблюдава към днешна дата и предполагам, че следващите няколко години ще се запази с пълна сила. По време на кризата наблюдавахме един доста дълъг период на паника и панически разпродажби на финансовия активи на нашия пазар. Оформи се даже един ликвиден капан за повечето от инвеститорите на нашата борса, тъй като, както говореха колегите преди почивката, нашата борса страда от този сериозен проблем по отношение на ликвидността. Въпреки това, редица инвеститори запазиха своите инвестиции, даже, както колегата Иванов каза, влезнаха на пазара отново със свои спестявания и докупиха определени финансови инструменти. Тези три неща са основните негативни тенденции, които наблюдаваме, но има една много положителна личност, според мен. Това е засилената конкуренция в сектора, защото тя даде много нови продукти, които инвестиционните посредници предлагат на вниманието на своите клиенти. Много по-добри комисионни, които също предлагат на клиентите си. Общо взето, ако мога да перефразирам една фраза, сега клиентът е крал на пазара на инвестиционни услуги в България. Има едно нещо, което ние очаквахме последната година и не се случи. Това е несъстоятелност на определени посредници. Слава Богу, не се случи такъв фалит, който дестабилизира сектора. Друго нещо, което не се случи, това е придобиване на даден посредник от страна на конкурент или сливането му с конкурент. Но това може би ще се случи в близко бъдеще. Така, по отношение на това как се прояви кризата, искам да споделя това, че първо всички страдаха от значителните финансови загуби и тези значителни